Добър вечер на всички наши приятели! Днес сме се събрали, и ни предстои голямо парти по повод раждането на братовчета Ивчо. Кажи добре дошъл, Ивчо. Кажи де. Добре дошъл, Ивчо. Ивчо. Ето я. Леля! Ето е щастливата Леля. А това е какта. Не е малко. Не Кажи бе, како. Кажи. Дойде ли бебето, татко? Дойде ли бебето на Войчо, а? Дойде ли, татко? Какво ще го правиш? Ти ще го бавиш ли? Ще го бавиш ли ти бебето? Ще го бавиш ли бебето, татко? Ето ги двете каки. Имат запазено место до война Таня. До война Таня да къпят малкия Ивчо. Аз ще го къпа. Мама, може ли да къпа Ивчо? Може, мамо. Къде ще ходим тази вечер, тат? Кажи къде ще ходим? На купон. На купона! Тази вечер заминаваме на парти. Всички заедно без тебе. Ти нямаш навършени години. Нямаш навършени години и ти също ще участваш с морална и духовна подкрепа. Аз ще участвам ли? Да, ти ще участваш. Ти ще участваш ли? И така, драги приятели. Кажи и така, драги приятели. Драги приятели, Ние заминаваме на купон! на празненството. Ние отиваме на празненството! Приятна вечер на всички. Приятна вечер От нас, от нас, а на малката кака весела, весела, лек сън лек съм! и Чао! приятни Ще сънища. се видим в новата година! Да, точно така. Ще се видим в новата година! Чао, чао. Ще се видим!